То, что произошло после Това, което е станало след неговата смерти, смърт, не е станало веднага, а се е случило в течение на няколко века, когато живота на този действителен човек, който се е отличавал с големи способности, привлякал вниманието на римските политици и на тази основа вече е била създадена религията. А що се касае за истинността на записите на учениците на Исус, аз бих казал, че те са били ползвани от духовната общност на богомилите, които са съществували веднага след смъртта на Исус. Но богомилите били преследвани от римските католически духовни лица, защото истинските знания на Исус, които той е донесъл, били много неугодни за зараждащата се все още римска католическа църква. Оно било очень невыгодно только зарождающейся еще римско-католической церкви. Освен, че правите трансформация в хора индиго, на какво друго учите хората на вашите семинари? Ну, помимо школы индиго, когда человек... На първия курс човек се научава да борави с методи, за които говорихме по-рано. На втория курс получава възможности за работа с стихиите, участва в групови енергийни упражнения. Говорим за програми за подмладяване, дълголетие, все неща, които убедително са показани от духовните хора на Тибет, които живеят до 120-160 годишна възраст, като при това изглеждат много добре. До 120-160 лет при этом выглядят очень хорошо. Всему этому я учу своих учеников. На всичко това аз обучавам своите ученици. Това обучение се отнася именно за духовните школи. Освен това има още няколко типа семинари. Голяма част са за моята научна дейност като психолог, като регресионен терапевт и са свързани с това, че аз обучавам психотерапевти, психолози на методите на регресионната терапия. Психотерапевтов, психологов, методом регресионной терапии. Также есть и другие интересные школы. Също така има и други интересни школи, например, съвсем скоро ще обучавам моите ученици на нови знания по системата Рейки, която също е много популярна и ще включва нови степени, които са още непознати. Вие сте отскоро в България. Как ви посрещат хората тук? Предполагам, има много, които се отнасят с недоверие към вас. Недоверие, което прераства и в агресия? Я не могу сказать, что даже те, кто... Не мога да кажа, че дори и тези, които не са съгласни с мен, проявяват някаква агресия. По-скоро бих казал, че тези духовни лидери, които са в България и не са съгласни с това, което говоря, заемат достатъчно коректна позиция, защото чувстват, че това не е, както се казва понякога, шарлатанин, дошъл от Русия, защото хората все пак усещат и разбират, че съзнанието може и да не се съгласи, но това, което правя аз, го правя винаги абсолютно искрено и с голяма любов към хората. Люди все-таки чувствуют и понимают, что сознанием можно не согласиться, но то, что я делаю всегда абсолютно искренне, с большой любовью к людям. И всегда после моей бескомпромиссной, как правило, презентации. И винаги на моите безкомпромисни, като правило, презентации, аз казвам това, което мисля и което знам, и отговарям на въпросите буквално. Примерно 30% от хората се увличат по тези нови идеи, защото чувстват, че за тях има истина и реални исторически събития и наука. Чувстват, че за ними стоят правда и реални исторически събития и наука. 30% се отнасят отрицателно, защото не лично аз не съм им харесал с нещо, а защото всеки човек си има система от ценности, към която е привикнал и понякога сляпо вярва и това, което говоря, противоречи на тази негова ценностна система. Затова човек има следният избор – или да се вслуша в нещо ново, или просто да каже, че това не е истина и хората като правило така и правят. И люди как правило так и делают. И остаются еще 40% людей, которые... Остават още 40% от хората, които се замислят и вземат решение малко по-късно и на мен ми е много приятно, че това, което говоря, тези научни факти, които изнасям, карат хората да се замислят, защото да се съмняваш е свойство на човешкия интелект, да правиш собствени изводи и да взимаш собствени решения. Това е свободата на волята. Это есть свобода воли. Вие пристигате в България във времена, когато обикновеният човек е атакуван от всякакви гадатели, ясновидци, бели и черни магьосници и всякакви други. Вашият съвет, как да отличим шарлатаните от тези, които биха ни помогнали? Скажем, що във все абсолютно времена
В абсолютно всички времена е имало истински духовни учители и е имало и такъв баласт, а баластът като правило е 90%. Тези хора са с различни цели, често за манипулиране, за забогатяване, като използват езотерическите си знания и неграмотността на хората, тяхната способност да отличат истината от лъжата. Аз мисля, че тук е много важно да се каже човек да не приема нищо на сляпа вяра, защото всяко действие, всяка дума, която казва, който и да е духовен учител, включително и аз, трябва да бъде подлагана на съмнение. Любое слово, которое говорит любой из духовных учителей, включая меня, нужно подвергать определенному съмнению. И когда человек пропускает это через себя... И когато човек пропусне това през себе си, когато неговият истински аз му дава някаква ответна реакция, човек е длъжен в началото да направи някакъв първичен избор, а после да провери това и с помощта на научни факти. С какво са опасни многочислените гадатели, целители и предсказатели? Преди всичко с това, че понякога заставят човек да взима неправилни решения по отношение на своето здраве, по отношение на близките му хора. Понякога го тласкат по пътя на някоя религиозна секта, което също е много лошо. Едно от, например, из разпространенных явлений... Например, едно от разпространените явления е, когато човек е болен от онкологично заболяване. Прекрасно знаем, че много често в такива случаи човек се спасява с хирургическа операция. Когато болният отиде при някой абстрактен целител, който му казва, ако се оперираш, то ти ще умреш, не казва те излекувам и няма да имаш рак. Какво става в действителност? Минава време, човек дори може да се почувства по-добре, има такъв ефект на психическо внушение. Но после заболяването се завръща, времето е изтървано и често човек умира. Аз считам, че вредата от подобни съвършено некомпетентни целители, които не разбират своята отговорност, е много голяма. Разбира се, аз искам да дам на хората тези знания, които биха им позволили да отличат човека, който им дава полезна информация от шарлатанина. Човека, който знае и който дава им полезна информация от шарлатана. Вашето послание към обикновените хора в България? Я бы порекомендовал людям... Бих препоръчал на хората, когато изпитват някакви проблеми, преди всичко да се загледат вътре в себе си, защото често ние сме привикнали да обвиняваме други хора, Бога, царя, правителството, жена си, мъжът си, който и да е друг за собствените си неудачи. Докато не се научим да признаваме факта, че за всичките си беди сме си виновни сами и нещо повече, способни сме да оправим тези грешки, то до този момент в нашия живот няма да има кардинални подобрения. Във всех своих бедах виноваты мы сами. И более того, мы способны исправить эту ошибку. Вот до тех пор в нашей жизни не будут наступать... Когато човек осъзнае това, че сам е виновен за бедите си и започне да търси път за изменение на тази ситуация, то това ще бъде първата много важна стъпка в неговото духовно развитие. Это будет первым очень важным шагом в его духовном развитии.